Скандално видео от сесия на Общинския съвет в Сандански разкрива схема за купуване на гласове за евроизборите сред ромското население. Съветникът от Евророма Аспарух Костадинов отскоро е новият председател на ДПС в Сандански. Неговият колега от Евророма Тони Ангелов го набеждава в купуване на гласове и по време на сесията разкрива как точно човекът на Лютви Местан в курортния град е действал преди евроизборите. По време на сесията на Общинския съвет избухва скандал между ромският бос от Евророма Тони Ангелов и общинският съветник Аспарух Костадинов, известен с прякора Пухи, който в момента е от ДПС. В средата на спора Тони Ангелов разкрива как за 3 дни Пухи е купувал гласове в Сандански за ДПС срещу егенетата на гласоподавателите. По думите на Ангелов, Пухи е заплащал на гласове с, цитираме, сума ти пари и 20 баници. Вижте скандалното видео. Улиците почистени и как може Симеонов да изгони 20 души, че няма места работа, а негов купувач, който му купува гласове, да го вземат пред изборите за 3 дена на работа. На банята. Еми ти знаеш кой се обади на Симеонов да го вземат това, където ти купуваше гласове. Ти знаеш кой къде сегените обикаляше кучи. И какъв мастинка 170 гласа имаш при толкова дарение, толкова пари. Ето аз казвам пред всичките, че следващата сесия тук не да докарам наркомани застъпници, а всички роми. И дето не лагат ти на роми, аз не ги поставях да излезат заради тебе, понеже използвате. Ние с Тони сме заедно, не сме заедно. Не, ти казваш, че 20 дни сме заедно, не така? Ето, не съм казал нищо. Аз казах на ромите, че не играйте на Пухи, предиграйте където се става. Не заедно да излъжат, Пухи. Съвети си 2 мандата, като български секции имахме по 160 гласа. Колко имаме? Ти кажеш. Отвори виж ги. 40. Айде кандидатири се следващата сесия от ДПС. Колко гласа ти гласуват? Искам те водачите. Да, аз съм водач, да. Аз ще бъда водач. Аз ще бъда водач, да. Ти си на следващата сесия как... Айде, добре, окей. И ти видиш хората си окей. Не арапи къде го стори за 3 дена, на работа, че сегелите ти купуват гласове. Арапито, казали хората кой къде е. Ами 170 гласа имаш от център малък, що не поясни? Цялата пресевна ти е горе, сума ти пари, по 20 баници мен. Имаш 170 фиктиви гласа, когато не гласуват за мен. Когато ти ги караше беше хубаво, така ли? Ти ли бе? Когато ти ги караше, аз ги дам, така ли? В полицията вече е подаден сигнал, в който се твърди, че човекът на Лютви Местан в Сандански Аспарух Костадинов Пухи е участвал в купуване на гласове за евроизборите. В сигнала се твърди още, че на гише в магазин Била, той и колегата му от ДПС Юлиан Динев, известен с прякора Маслинката, са плащали сметките за ток на жителите в ромския квартал, с цел да ги мотивират да гласуват за определена политическа партия. Освен това, в града се говори, че хората от ДПС са подарявали строителни материали сред ромското население седмици преди изборите на 25 май. Екип на телевизия Алфа се свърза по телефона с единия участник в скандала с купуване на гласове в Сандански, Аспарух Костадинов Пухи. Той, разбира се, отрече да е плащал сметките за ток на циганските фамилии. В разговора ни обаче Пухи разкри, че Тони Ангелов от Евророма и кръга около него също са купували гласове, а сумите са варирали от 30 до 50 лева на глас. Има обвинение, че вие сте плащали тока на местните цигани. Имате ли някаква информация Тони Ангелов от Евророма да е купувал гласове? Тъй като разбира се. Вие какво знаете? Но това ще го проверят органите на реда. А все пак вие какво знаете, тъй като някои хора казват, че той също е купувал гласове? Да, и аз съм чул също, че купуване. Някои говорят, че е давал между 20 и 50 лева. Вие каква информация имате? Това, което казвате вие, също нещо съм чувал и аз. За това лице, да казах, Тони Ангелов и лицето Илия Иванов Янев. Това е висшия съдия, който е. Да. Председател на районния съд за Сандански, който беше уволнен за корупция и за измами. Дали само Тони Ангелов от Евророма или други са купували гласове? И хората около него, които са също. Илия Янев. След обвиненията към Тони Ангелов за купуване на гласове за Евророма, се опитахме да се свържем с него, но в продължение на дни той не отговори на обажданията ни. Сандански е поредният град, в който различни политически сили са си купували гласовете на ромското население. Било то с пари, баластра или пък с баници.